Бабата е много Nvidia. Казал си, брат, да кажем, казал си. Колко е часа? 5. Казал си. Да кажем, казал си, да кажем, казал си. Да кажем. Питаш Влади някакъв въпрос и той ти отговаря с да кажем. Казваш на Влади съобщително изречение, той решава да ти каже казал си. Владиславе, казал съм. Моля те, казал ли си? Трябва да кажем, защото казването е отговора. Когато се казват, нещата се изясняват. Казването води до разрешенията. Казал си да кажем. Казал си да кажем. Трябва да кажем, защото казването казва. Когато казваш, ти казваш. Когато не казваш, не казваш. Ако не кажеш, ти не казваш. Когато не казваш, другите не те чуват. Не те чуват и няма как да се съобразят с тебе. Затова трябва да кажем, да си кажем, да кажем. Трябва да си кажем, защото ако не си кажем, няма как да стане. Когато си казал, ти си казал. Трябва да кажем нещата. Влади е казал, той да каже. Това да каже за него е най-доброто. Казал си? Казал съм.